Трафик на хора. Престъпление, което процъфтява в сенките, плячкосва уязвимите и оставя след себе си разрушени животи. Мъже, жени и деца са третирани като стока, купувани, продавани и експлоатирани по ужасяващи начини. Това не е просто история. Това е сурова реалност, която изисква нашето внимание. Трябва да хвърлим светлина върху тъмните кътчета, където трафикантите действат, да разкрием тактиките им и да ги държим отговорни. Присъединете се към мен, докато се потапяме в ужасяващия свят на трафика на хора, разкривайки истината за това коварно престъпление. Лицето на трафика на хора не винаги е това, което може би очаквате. Членове на семейството, приятели, дори романтични партньори могат да станат експлоататори, изопачавайки взаимоотношенията за своя собствена изгода. Трафикантите са майстори на манипулацията, умели в идентифицирането и експлоатирането на уязвимости. Като разбираме методите, използвани от трафикантите, можем да се научим да разпознаваме предупредителните знаци и да защитим себе си и нашите близки. Статистиката е потресаваща, рисувайки мрачна картина за мащаба на трафика на хора по целия свят. Милиони са в момента в капана на принудителен труд и сексуална експлоатация, а безброй други са уязвими да станат жертви. Тези цифри трябва да ни шокират, трябва да ни подтикнат към действие. Образът на трафикант, който често си представяме, е насенчеста, заплашителна фигура, дебнеща в тъмнината. Трафикантите често са майстори на прикритието, безпроблемно се сливат с обществото и дори изглеждат очарователни и надежни. Те могат да бъдат мъже или жени от всяка възраст, етническа принадлежност или социално-икономически произход. Някои действат самостоятелно, докато други са част от сложни престъпни мрежи, обхващащи континенти. Ключовото заключение тук е, че трафикантите не се категоризират лесно. Това прави още по-важно да останем бдителни, да се образоваме за техните методи и да докладваме всяка подозрителна дейност на властите. Женската фасада. Жените като извършители. Жените трафиканти не са аномалия, те са активни участници в индустрията за трафик, често заемайки позиции на власт и влияние. Някои жени са принудени да се занимават с трафик от насилници партньори или членове на семейството, принудени да вербуват и контролират други жертви под заплаха от насилие. Други са водени от икономическа безизходица, виждайки трафика като начин да избягат от бедността и да се грижат за себе си или семействата си. Примамката на печалбата, мотивация и начин на действие. В основата си трафикът на хора е доходоносен бизнес, движен от ненаситната нужда от евтина работна ръка и сексуално удовлетворение. Трафикантите са мотивирани от едно нещо – печалба. Методите им за набавяне на жертви често са коварни, плячкосвайки уязвимости и експлоатирайки отчаянието. След като са спечелили доверието на жертвите си, трафикантите използват комбинация от принуда, манипулация и насилие, за да поддържат контрол. В капана. Сложната мрежа от измами. Млада жена в селско село мечтае за по-светло бъдеще. Тя вижда реклама, обещаваща добре платена работа в оживен град, шанс да избяга от бедността и да подкрепи семейството си. Заслепена от надеждата и примамката на по-добър живот, тя опакова оскъдните си вещи и се отправя на пътешествие, което завинаги ще промени хода на живота й. Малко знае тя, че върви в
внимателно изграден капан. Работата е лъжа и измислица, предназначена да я примами в свят на експлоатация. Търсенето на любов и другарство е фундаментална човешка нужда. Трафикантите обаче разпознават тази уязвимост и я експлоатират с хладнокръвна прецизност. Те създават сложни онлайн персони, изработват профили в сайтове за запознанства и платформи за социални медии, представяйки се за очарователни, внимателни и успешни хора, търсещи любов и връзка. Емоционалната манипулация може да бъде бърза и интензивна. След като трафикантът усети емоционална зависимост, започват исканията за пари, често прикрити като спешни случаи или инвестиционни възможности. Интернет, макар и мощен инструмент за комуникация и връзка, се превърна в плодородна ловна зона за трафиканти. Те дебнат в платформи за социални медии, онлайн форуми и уебсайтове за игри, търсейки уязвими хора, които да експлоатират. Младите хора, особено тези, които се борят с проблеми с самочувствието, проблеми с образа на тялото или социална тревожност, са особено уязвими към тактиките за онлайн манипулация. Анонимността на интернет позволява на трафикантите да действат с чувство за безнаказаност, което прави още по-важно да образоваме младите хора за онлайн безопасността. Представете си това. Младо момиче, едва тийнейджърка, живее в привидно нормален дом. Тя обича семейството си, доверява им се безрезервно. Но под повърхността на нормалността се крие ужасяваща тайна. Нейната собствена кръв, хората, които се заклеха да я защитят, са тези, които я експлоатират. Трафикът на деца от членове на семейството е ужасяваща реалност, тъмно петно върху тъканта на човешкото достоинство. Изкривени връзки. Манипулацията на семейните връзки. Трафикантите, които са членове на семейството, често експлоатират самите връзки, които би трябвало да представляват любов и сигурност, за да поддържат контрола си. Те могат да използват емоционален шантаж, заплашвайки да навредят на други членове на семейството или да разбият семейството, ако жертвата не се подчини. Изолацията, наложена на жертвите, трафикирани от членове на семейството, може да бъде особено тежка. Освобождаване от семейството. Дълъг и труден път. Бягството от трафик никога не е лесно, но предизвикателствата се увеличават, когато трафикантите са членове на семейството. Жертвите може да се колебаят да съобщят за насилниците си, страхувайки се от отмъщение срещу себе си или други членове на семейството. Дори ако жертвите успеят да избягат, пътят към възстановяване често е изпълнен с препятствия. Те могат да се сблъскат с отхвърляне от други членове на семейството, които отказват да повярват на злоупотребата или които са на страната на насилника. Правната система, макар и предназначена да защитава жертвите, понякога може да изглежда обезсърчителна и нечувствителна. Невидими вериги. Психологическата хватка на трафиканта. Физическите ограничения, използвани за контрол на жертвите на трафик, макар и ужасяващи, са само част от историята. Истинската сила, която трафикантът притежава, се крие в способността му да сломи духа на човек, да разруши чувството му за собствена стойност и да всели усъкътяващо чувство на страх и зависимост. Трафикантите са майстори на манипулацията, експерти в идентифицирането и експлоатирането на уязвимости. Те могат да започнат като обсипват жертвите си
с внимание и обич, създавайки чувство на зависимост и лоялност. Тази изолация и зависимост създават мощна психологическа хватка, което прави още по-трудно за жертвите да се освободят. Наркотици, дългове и отчаяние. Инструменти на робството. Трафикантите използват дългове, наркотици и заплахи за насилие, за да контролират жертвите си. Дълговете държат жертвите в постоянно състояние на задлъжнялост. Наркотиците създават зависимост и нарушена преценка. Заплахите за насилие държат жертвите в постоянен страх. Заплахата отвътре. Живот в постоянен страх. Психологическото въздействие на трафика на хора е дълбоко и трайно. Жертвите често живеят в състояние на постоянен страх и тревожност, преследвани от травмата, която са преживели. Те могат да се борят с ретроспекции, кошмари и панически атаки. Телата и умовете им завинаги белязани от злоупотребата, която са претърпели. Травмата може да се прояви по множество начини. От социално отдръпване и емоционална скованост до саморазрушително поведение и трудности при формиране на здравословни взаимоотношения. Доверието, по-специално, става основна жертва на трафика. Жертвите често срещат трудности да се доверят на другите, дори на тези, които искрено искат да помогнат. Те могат да бъдат предпазливи към фигури на властта, страхувайки се да потърсят помощ от правоприлагащите органи или агенциите за социални услуги. Това недоверие може да бъде основна пречка за възстановяване, което затруднява жертвите да получат подкрепата и ресурсите, от които се нуждаят, за да възстановят живота си. Пътят към изцеление от трафика е маратон, а не спринт. Изисква търпение, състрадание и дълбоко разбиране на сложната травма, която тези хора са претърпели. Специализирана терапия, групи за подкрепа и мрежа от грижовни хора могат да направят огромна разлика, осигурявайки безопасна и подкрепяща среда за оцелелите да се излекуват и да възстановят живота си. Заплахата отвътре – живот в постоянен страх. Психологическото въздействие на трафика на хора е дълбоко и трайно. Жертвите често живеят в състояние на постоянен страх и тревожност. Те могат да се борят с ретроспекции, кошмари и панически атаки. Травмата може да се прояви по множество начини. Доверието става основна жертва на трафика. Жертвите често срещат трудности да се доверят на другите. Те могат да бъдат предпазливи към фигури на властта. Това недоверие може да бъде основна пречка за възстановяване. Пътят към изцеление от трафика е маратон. Изисква търпение, състрадание и дълбоко разбиране. Специализирана терапия и мрежа от грижовни хора могат да направят огромна разлика. Споделена отговорност, запалване на движение за промяна. Пътувахме заедно през най-тъмните кътчета на човечеството, сблъсквайки се с неудобните истини за трафика на хора. Видяхме как трафикантите се възползват от уязвимостта, експлоатирайки мечтите и отчаянието за собствена печалба. Станахме свидетели на опустошителното въздействие върху оцелелите, физическите и емоционални белези, които остават дълго след като веригите са скъсани. Но осведомеността, макар и ключова, е само първата стъпка. Борбата с трафика на хора изисква действие, колективни усилия за разрушаване на системите, които позволяват на това престъпление да процъфтява. Трябва да оспорим обществените норми, които увековечават уязвимостта, като се справим с проблеми като бедност,
неравенство и дискриминация, които трафикантите експлоатират. Трябва да дадем възможност на хората да разпознават и докладват подозрителна дейност, да бъдат бдителни пазители на нашите общности. Трябва да изискваме отчетност от нашите избрани длъжностни лица, като ги призоваваме да приемат и прилагат по-строги закони, които наказват трафикантите и защитават оцелелите. Това не е проблем на някой друг. Това е споделена отговорност. Всички ние трябва да станем глас на безгласните, защитници на уязвимите. Работейки заедно, можем да създадем свят, в който човешкото достоинство е от първостепенно значение, където експлоатацията се посреща с бърза и непоколебима справедливост. Раздел 2. Надеждата трае. Овластяване на оцелелите. Трансформиране на бъдещето. Въпреки ужасите, които са преживели, оцелелите от трафик на хора не се определят от миналото си. Те са устойчиви, смели хора, които са преодолели невъобразими трудности. Те са лъчи на надежда, историите им са доказателство за неукротимия дух, който живее във всички нас. Нашата задача е да създадем свят, в който оцелелите не само се виждат, но и наистина се чуват, където гласовете им се усилват и опитът им ръководи усилията ни за борба с трафика. Трябва да предоставим на оцелелите всеобхватната подкрепа, от която се нуждаят, за да се излекуват и да възстановят живота си. От достъп до безопасно жилище и здравеопазване до образователни възможности и обучение по занаят. Трябва да създадем пътища за икономическо овластяване, като дадем възможност на оцелелите да си възвърнат независимостта и да изградят по-светло бъдеще. Най-важното е, че трябва да вярваме на оцелелите. Твърде често историите им се посрещат с скептицизъм, травмата им се омаловажава или отхвърля. Трябва да слушаме с отворени сърца и умове, предлагайки непоколебима подкрепа и утвърждаване. Като вярваме на оцелелите, ние им даваме възможност да си възвърнат разказите, да излязат от сенките и да влязат в светлината на собствената си сила и устойчивост. Борбата с трафика на хора е борба за самата душа на човечеството. Това е битка, която можем да спечелим, но само ако се обединим, обединени в ангажимента си към справедливост, състрадание и непоколебимата вяра, че всяко човешко същество заслужава да живее в свобода и достоинство.